Vai, vai, vai!
Aua, não usesco. Não usesco, goresto. Já esliza, esliza. E mostra, e mostra. É assim, homem. Perci. Здравствуйте, Ричи, добре. Vamos, vamos.
Добро!
Ангеле, я брат век, къде ще играт сега? Не знаеш. Смисъл, тук ли е, не? Еми, ние сме в Сълута, ама те пак и Сарая играят. Не имаш идея. Абсолютно. Само лапи так турки. Ама той е... Ще го гледа според тебе. Хоспитал, и това е хоспитал. Кой е фермер?
Znači, toka slova koje je dobro. Da, da. Тоа е и малък наш друг. На години е малък. Нищо, че изглежда така с тази брада. Ще взимам. Ей, там бири, тук бири. А, стадиона го правите, нали? Правим го, бе. Леко не носи на пъбата. Къде е, къде е, башко? Отмоли, бе. Отмоли, бе. Отмоли, бе.
Ajde, meni. Topka. Maçı kırılıyor, ben de maçı abi. Sana morale. ЦСКА-то. Кога? Не та седмица, не другата сълта, по-другата. Ще има фенове от ЦСКА много. Нали? Да. 48. Не, с другите. Те имат дублиращ отбор. Грубо ще има отбор имат. Има! Дора не играха. Трябва да е. Сега имахте ли кръгове? Или то първи? Това е първи, да. Това е първи имат. Браво, браво, браво!
Само капитания по нагиждите. Всичко е София и Пълни. Ето, ако се реят. Ти пътя, се реят.